Бълтията ръката, Бълтията, дигни бълтията. Кой стиг? Кой стиг? Дръж, не пускай. Погледни в камерата. Не пускай. Дай интервю, да. Чакай да му стане хубаво. Още един път. Дай интервю. Здравейте на всички фенове на Рава в прашката. Искам да се обърна, искам да направя едно обращение към Азис. Азис, обичам те. Ако не ми пуснеш и ти порежа газа с тази бълтия. Искам да бъда твой любовник, да те чукам сексуално, да бъда до тебе, да ме направиш звезда. Не ти искам парите, искам просто твоето тяло. Да ме задоволяваш, просто като те гледаме, Дърпай сега момента. ме възбуждаш и направо не ти завиждам какво те чака с мене. И свир хланата. пуша трябва, палма. Кажа, аз пуша трябва. Дръж. Каза Евгений Минчев. В момента не съм другиран. Всичко, което казвам, е изказвам от сърцето ми към тебе, Азис. Просто не мога да повярвам, че ти не ми обръщаш грам внимание. Но аз ще направя всичко възможно да ти порежа газа с моя пенис. Къде е пенисът? Пенисът в момента спи, така че няма да го показвам, за да не се разочарова. След като го докоснеш с устни, той ще стане 20, той ще придобие 23 см. Балтия. Ще му се зарадваш доста. Дърпал ти сгоре цигата. Да сега не пускай. Дай не пускай. Дигни бълтията дигни. Това е съвсем обикновена цигара, без надпис Виктори. Няма никакъв надпис, просто е цигара, ето виждате цигара. Азис, телефона ми е 0885 963 754 и на Глобо 0894 26 8998, Вивател 0877 918 777. На кажа ли? Очаквам да се свържеш на най-скоро време с мен, за да си задоволим сексуалните нужди. Адресца! Това беше дърпането. Дръж. О, готов си. По-скоро аз да задоволя твоите сексуални нужди. Защото аз съм активен, а не пасивен. Благодаря ви много за интервюто. Покажи и кажи имам бебенци. Покажи бебенци, кажи. Кажи го отрежа Азис, кажи ти го прата. Дигни бълтията да те вия с балтия. Като месар си, браво. Азис! Виж какво те чака, но не бълтия, а моя пенис. Покажи пенис. Покажи пениса набързо. Не, без пенис. Пениса ще му го подам в Азис в устата. Покажи. Че не обижа на това. Ама да го ви, от него 20 сантима е бил нещо. Покажи го това до мене. Дали два пъти ден. Покажи как си пуша, ай. Играй малко, дай. Не се ползва. Ради, шо бе? Ти малко безалфона. Азис, желаете. Искам да бъда до тебе завинаги. Обичам те. До гроб. Заклевам се. Покажи катери. Обичам те. Ще изям потето. И газето. Ще ям гумната. Обичам те. Ще те отепам от любов. Ще те отепам от любов. Покажи ми инструмента, бе. Покажи му. Ще те отепам, Азис. Не. Покажи го, Ради. Ай, покажи го, Ради. Стигат му толкова. Ай, изкори от това, бе. Ай, не, що стремя? Не мога.